Нали? От това, че пъпа ми се намира върху операта, имам добре поставен естествено глас с пъргава диафрагма, с така добре резонираща уста. Керубино е ла виторія, алла глория милітар, Керубино е ла виторія, алла глория милітар, алла глория милітар. Вече не си спомням това, откъде беше, забравих да ви кажа, че в музикалната школа на жена ми аз преподавам физика, химия, история, география, литература, софет.